Здравейте! Аз съм Стеф. Това е първото видео от поредицата ни, което е пряко свързано с отбелязването на дните от календара на ООН. Днес, на 27 януари, отбелязваме Международния ден в памет на жертвите на Холокоста. С това видео искаме да отбележим Международния ден на Холокоста и да почетем паметта на милионите загинали през този период. На 27 януари през 1945 г. са освободени над 7000 затворници от най-големия нацистски лагер на смъртта – Аушвиц в Освиенцим, Полша. По време на Холокоста са избити близо 2/3 от европейските евреи, 1/3 от всички евреи в световен мащаб и огромен брой хора от други етнически групи. През 2005 г. с резолюция 67 на Общото събрание на ООН се създава информационна програма на ООН, свързана с Холокоста, под егидата на генералния секретар. Програмата е създадена за да напомня на света за трагедията на Холокоста, да образова бъдещите поколения за опасностите на геноцида и да помогне за предотвратяването на извършването на бъдещи актове на геноцид. А ето какво е посланието на Бан Ки Мун за Международния ден на Холокоста. Спомена за Холокоста е важно предупреждение за това какво може да се случи, когато спрем да виждаме човешкото един в друг. На този ден за възпоменаване на Холокоста приветствам всички да отхвърлят политически и религиозни идеологии, които поставят хората едни срещу други. Нека осъждаме открито антисемитизма и атаките срещу религиозни, етнически и други групи. Нека създадем свят, където човешкото достоинство се зачита, разнообразието тържествува и мирът е траен. Холокостът е бил именно повратната точка в историята, станала причина светът да каже никога вече. Резолюция 67 призовава към помнене на минали престъпления с поглед към предотвратяването им в бъдеще. Холокост е названието на геноцида над евреите, но в Холокоста са загинали много други етноси, хора от други религии, хора от малцинства в други държави. Ние като съвременни граждани може да отдаваме почит на загиналите по време на Холокоста и да не позволяваме на радикални идеологии да нарушават едно от основните човешки права – правото на живота. Благодаря, че бяхте с нас. Ако искате да следите и нашите останали видеа през годината, може да се сабскрайбнете към този канал. Също така, ако имате някакви препоръки към нас, може да ги оставите в коментарите отдолу. Ще се радваме да ги чуем. До скоро!